Здравейте, хора! Аз съм Зиги и днеска ще играем Five Nights at Mask. Втора нощ. Май първата нощ не се е качила. Така че през първата нощ, когато се върнем в Десембър, всички в YouTube ще ги пратя. Добре. И каквото и ден сега съм приказал и да почнем и да не бъдеш този път лоша офицерка. Добре, се видим, когато почнем втората си нощ. Почнахме втората си нощ. Да проверим камерите. Какво? Откъде взеха този пистолет? Той без това няма патрони. Той без това е развалено време, така че... Чувам. Пак развалиха мръсната камера с пистолет. Под леглото, малко мънишко. Идвайте! Скачат. Пистолет имаш там. Скачат. Се го правят. Това беше вече много. Са щупили нещо. Мисля, че ми се почува. Я проверя камерата. Изглежда, че не работят. Колко те ми няма да работите с камери? Чакайте, бе! Скачат пак. Пусни се. Еди ще бъде доволен. Те се работят за фри. Чакай да се сложа. Продължи. Може да си стори.
раздава. Кой е завърнена бомбона? Буди се. Ти по-добри пади. Иди съм. Да проверя камерата. Стърпали се, камерата не работи. Не. Колко още ми остава да оцелеем. Лекото, бързо, бързо. Трябва да минем отгоре. Чакай. Не спят. Пред камерата. Брез. Не работи. Какво? За Бога! Вие, че камерата се развали? Пак! Докъде сме стигнали? Скоро свършваме! Само беше пешката. Скоро свършваме.